Тази седмица, сега от Трифон за Разан да минем към Свети Валентин, тази седмица беше обявена за седмица на брака, както в България, така и в още няколко държави по света. За да отбележат празника, хора с дългогодишен брак ще го увенчаят с романтични срещи. Никога не е късно една двойка да събуди романтиката, как разказва репортерът Рая Радичкова. Ако модерния брак има срок на годност около 5 години, Александър и Михаела са дълголетници. Женени са от 13 години. За да запазят искрата помежду си, поне веднъж седмично те излизат от ритъма на ежедневието и се отдават на романтични приключения. Рецептата включва бърза среща и въображение на вкус. За нас брака не е просто случка, а за нас брака е взаимоотношение, което непрекъснато трябва да се подхранва. И за тая цел, заедно с съпругата ми, съзнателно си правиме срещи. Излизаме така определени тървали от време, излизаме извън къщи, отиваме на заведения, разговаряме просто не за така стандартните неща, нали, които са ни се случили през деня, но споделяме как се чувстваме, споделяме какви мечти, какви планове имаме. Също много ни помага да правим заедно неща, които обичаме. Това много ми спотя, да се забавляваме заедно. Аз честно казвам като мъж, така, за мен е въпрос на решение и въпрос на приоритет до дълго време, да разговарям с нея, да я покана някъде да излеземе, да направя нещо извън рутината на деня. Семейството споделя, че с годините идва и опитът. И най-важното са компромисите. Когато някой, примерно, нещо, което не ти харесва, това да не вдигаме гарда, това много ни помага, ако може да послужи като някаква рецепта, но дори в някаква критика да намериме истината и да поемем отговорност. Когато имаме това желание и обичаме, така се каже, аз го наричам истината, нали? Обичаме. А тогава и двамата се променяме. За мен това е било много важно, човека, за който се оженя, да има това желание за промяна, понеже ако няма желание, тогава един не може да стане просто егоист и брака някак си взаимоотношението угасне. Тази седмица е посветена на брака и Александър и Михаела са един от примерите за бъдещите семейства. Подобни инициативи се случват ежегодно в над 18 страни по света, сред които Англия, Италия, Белгия, Холандия, Австралия и много други. В Германия, вследствие на началото на тая инициатива, която между другото е подкрепена дори от много политици, включително премиера, в някои градове буквално имаме спад на нивото на разводите. Нашето мото е излез на седмична среща. Нещо, което много забравяме, смятам, че ако двойките отделят време за да се виждат всяка седмица, да отделят целенасочено време и внимание, да поддържат романтиката, това би намалило значително риска от проблеми дори в дългосрочен аспект.